Продължаваме поредицата Вдъхновено писане, вътрешно обучение от книгата на Алис Бейли Посланията на тибетеца, част 1, 23 глава Война. Трябва да се разбере, че причината за неспокойствието в света, за световните войни, съсипали човечеството и за ширещата се по планетата ни мизерия, може да се проследи към една себична група с материалистични цели, която от векове експлоатира масите и използва труда на хората за своите корисни стремежи. Тези капиталисти са завладели и експлоатират световните ресурси и основните продукти, необходими за цивилизационния живот. Те са се умели да сторят това, тъй като притежават и контролират богатствата на света посредством взаимосвързаните си управления и ги задържат в свои ръце. Благодарение на тях е станала възможно огромната разлика, която съществува между много богатите и много бедните. Те обичат парите и властта, съпровождаща притежанието на пари. Те подкрепят правителства и политици. Те контролират електората. Те правят възможни тесните националистически цели на егоистичните политици, те финансират бизнеса в света и владеят петрола, въглищата, енергетиката, осветлението и транспорта. Те контролират по явен или строго поверителен начин банковите сметки по света. Отговорността за ширещата се мизерия, която днес съществува във всички страни по света, е най-вече на определени големи взаимосвързани групи от бизнесмени, банкери, опитни организатори от международни картели, монополи, тръстови организации и директори на огромни корпорации, работещи за обща или лична печалба. Започва война между корисните парични интереси и човешките маси, изискващи честна игра и справедлив дял от световното богатство. Когато причината е погрешна, войната може да бъде и е масово убийство. Ако причината е справедлива, тя може да бъде саможертва и правилно действие. Отнемането на живота на човек, който в момента убива беззащитни, не се смята за убийство. Принципът остава същият, независимо дали става дума за убиване на човек, който мъртвява, или за борба срещу държава, която воюва срещу беззащитни. Смъртта, причинена от унищожителните процеси на войната, е в съответствие с прякото и циклично намерение на планетарния логост, работещ чрез заседателната зала на Шамбала. Съществата, които оттам насочват световните процеси, знаят, че е дошло времето, при което отношението между планетарното зло и силите на светлината и на доброто са достигнали до точката на така нареченият експлозивен антагонизъм. Трябва да му се даде пълна свобода, за да бъдат постигнати без забавяне божествените намерения. Затова си позволява експлозията, въпреки това през цялото време присъства един контролиращ фактор, макар че хората не го осъзнават. Понеже тези същества, които осъществяват волята на Бога, по никакъв начин не се отъждествяват с живота на формите, те правилно оценяват относителната важност на живота във форма. Унищожението на формите за тях не е смърт, както ние разбираме това понятие, а просто единствено процес на освобождение. Ограниченото виждане на идентифициращите се с формите е подхранило така последователно страха от смъртта. В основата на всички войни е усещането за изолираност. Този фундаментален индивидуализъм или приятното признаване на изолационализма водят до всички второстепени причини за войната – алчност, предизвикващи икономически бедствия, омраза, предизвикваща вътрешни международни търкания, жестокост, предизвикваща болка и смърт. Войната от 1914 до 1945 година. Милиони умряха, повече страдаха жестоко в природата си на форми, и още повече преминаха и продължават да преминават през умствената агония на несигурността, напрежението и нищетата. Въпреки всичко бяха постигнати два важни резултата от духовно естество, според закона за съвършенството. Първо,
бяха освободени души от изостанала и западаща цивилизация, защото такава е вашата възхваляваща цивилизация от гледна точка на иерархията, и те ще се завърнат в по-добри тела към цивилизация и култура, съобразена с нуждите на духовния човек. Главната причина, поради която имаше такова цялостно разрушение на старите форми – физическа, емоционална и умствена, е, че те представляваха абсолютен затвор за душата и пречеха на всякакво истинско израстване на масите. Второ, от богатите до бедните, от интелигентните до невежите, едно нещо вече ясно се проумява и ще продължава да влияе на човешкото мислене. Щастието и успехът не зависят от притежанието на вещи или материални блага. Войната има много по-голямо духовно значение, отколкото се разбира по-настоящем. Тя отбелязва повратна точка за света. Тя преориентира човечеството към доброто, тя тласка назад силите на злото и даде ясно да се разбере истинската разлика между доброто и злото, и то не в теологичен смисъл според думите на църковните тълкователи, а практически открито. Това показва бедствената икономическа ситуация и алчността на известните личности от всяка страна. Светът на хората посредством очевидността на разликата между доброто и злото се е пробудил за истината относно материалната експлоатация, относно липсата на истинска свобода и относно правата на личността, за които досега не са изявени претенции. Способността на хората да се съпротивляват на робството се забелязва навсякъде. Това, че борещите се за свобода използват погрешни методи и често се стремят със зло да се борят срещу злото, е съвсем вярно, но то показва само преходни прийоми и един временен етап. Той е временен от гледна точка на иерархията, макар че от гледна точка на хората от трите свята, той може да е дълготраен. Но днес вече не се налага да бъде продължителен. Хората се занимават със следствията, а не с причините. Човечеството, например, е загрижено за войната и ужасно се подготвя за други войни, а не насочва вниманието си преди всичко към онова, което предизвиква войната и което, ако правилно се третира, би я предотвратило.